Много интересна ситуация. Не ги чувам какво си говорят, обаче сигурно е веселба. Павле, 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 Павле. Павле, Павле, Павле. Казвам, че има туалет навътре. Вика, как може такива неща? Там има туалет. Ау, как му се кара? Бей от тука, вие не ставате за нищо. Превеждам аз в ефир. Ела, вика, ела да те видиш. Ела, как ви каза се кача с автока, бе? Бейте ви, за нищо не ставате. Всичката ви работа ви е така. Френски менталитет. Как? Погледни аз. Как да се кача? Айде да обясни ми ти на мене. Погледни, а? Аз вика вътре да ми мириш на мене. Ей, Павло, Павло, Павло. Павло, Павло, Павло. Голяма веселба, голяма, голяма. О, не мога да дръпна това така да се види. Павло, сега ще дойда да апнем по един бъб и ще сподели мъката си.